Укрепено селище село Езерово. Тракийско укрепено селище има във Варненското езеро на около 580 метра южно по права линия от центъра на село Езерово в района на ТЕЦ Варна. То е изградено на нос с триъгълна форма, който е разположен с дългата си страна в посока северо-запад-юго-исток. В архива на Иван Иванов от Регионалния исторически музей във Варна е открита карта, показваща запазена част от обекта след удълбочителните дейности за изграждането на пристанището на ТЕЦ Варна. Информация за запазени останки е получена и от водолази, работили в тази акватория. При проведеното геофизично заснемане и водолазни огледи през 2018 година е установено, че пред североизточния край на Кейовата стена е запазен участък от оригиналния терен, представляващ подводен хълм. При огледите на източната и югоизточната част на склона му са регистрирани около 30 стърчащи от дъното кола с диаметър 20-30 см на дълбочина между 3 и 4 метра. Проследени са по протежение на около 200 метра. В северо-западната си част укрепеното пространство е с дължина около 100 метра. Селището е от бронзовата епоха. Вероятно е било укрепено с дървена палисада, построена по ръба на полуострова.